Така протичат тренировките на гвардейците. Недостиг на кадри има и в тази професия. Голяма част от униформените напускат още на втората година и търсят друга реализация. За да бъде запълнен щатът, от Министерството на отбраната обявиха конкурс за назначаването на 45-ма военнослужещи, а част от критериите са променени. Вместо с височина от 178 до 182 см, кандидатите могат да бъдат и по-ниски, с ръст от 175 до 185 см. Останалите критерии са без промяна. Да имат средно и по-високо образование, да не са по-възрастни от 28 години, а тези вече, които са на служба в другите формирования и искат да станат гвардейци, да не са по-възрастни от 41 години. Да са годни за военна служба, срещу тях да няма повдигнато наказателно производство за умишлено престъпление от общ характер. Кандидат гвардейците не трябва да имат двойно гражданство или видими белези и татуировки. Преминава се и през физически изпит. 1 км бягане, совалка 10 по 10, лицеви опори и коремни преси. За тези, които са избрали да бъдат част от гвардейските редици, физическото натоварване и размерът на заплатите остават на заден план. Такъв е и случаят на старши лейтенант Иван Минчев. Вече 3 години с гордост облича униформата, която повече от 130 години не е променяна. Създадена е 1883 година от княз Александър I Батенберг и тогавашния началник на князския конвой Александър Мусолов. За модел са използвали една от най-предпочитаните за тогавашното време униформата на конницата. Калпак, мундир, тъмносин брич с сребърни кантове и бутуши с шпори. Така изглежда гвардейската униформа. Най-атрактивен е калпакът. Той е украсен с Александровската звезда и неизменното орлово перо, което е символ на гордия български дух. Сребърните копчета символизират хляба и свързаността към земята. Сърмените орнаменти, които украсяват гвардейската униформа, изразяват свързаността между народа и българската армия. Наред със знамето, химна и герба, като символ на държавата, се нарежда и гвардейската част. Множество са държавните глави, които са посрещали и изпращали при посещенията в страната ни. Още повече пък са снимките с български и чуждестранни туристи.